от военните доставки не е забавила, забави двата проекта, защото, пак казвам, не можеше да се пътува. Примерно в единия проект участват в бронираната машина, участват една финландска и една швейцарско-американска фирма. Нямаше как да се пътува. По проекта за корабите, фирмата, която е излъчена за победител, е една немска фирма, корабостроителна. Но детайлите по договора и преговорите по само сключване на договора те първо предстоят. И тези два месеца и половина заради пандемията това не може да се случи. Но проектите си продължават. Даже вчера имаше работна група точно за корабите.